Добро утро с БНТ2. Вече стигнахме до блок 4 на Ботевградско шосе. Намираме се тук, след като минахме целият път от института на БАН, минахме по Михая Минеско и Цариградско шосе. Нямаше особено голямо задръстване, но движението вече започва да става натоварено. Тук ме чака Антон Стоянов и Асен Асенов. Добро утро с БНТ2. Както обещахме на нашите зрители, вие сега ще ни покажете какво има в това табло, което вие сте ремонтирали. Нека го отворим, за да виждат и нашите зрители всъщност къде е вашето работно място и какви са вашите компетенции. Кажете ни как трябва да се реагира, ако възникне авария в нашия вход. Какво трябва да направим, господин Стоянов? Значи, първо трябва да се обадите на аварийния група, за да дойде аварийната група да отстрани, да прекъсне захранването и след това да отстрани аварията. Какво трябва да направим, ако видим искри, например? Същото, обаждате се на авариен телефон, идва група, прекъсва захранването и след това вече се решават по-натам проблемите. Ако има запалване, се гаси пожар и така нататък. Предприемаме ли сами някакви мерки? Няма нужда да се предприемат мерки, защото може да се получи толкова удари и да има пострадали. Вие проверявате ли електрическите табла, дали са изрядни, дали всичко по тях е ремонтирано както трябва? Когато ни извикат клиенти, проверяваме електрическите табла, дали са изрядни, дали добре са направени, дали няма нагряти кабели. Какво свършихте по това табло? Защо всъщност беше необходим ремонт? Значи тук подменяме инсталацията, която захранва от таблото, се захранват апартаментите. Значи енергото сменява електромерите до автоматите, а ние продължаваме нагоре да сменяваме инсталацията на блока. Таблото изглежда доста старо и блокът не е от най-новото строителство на София. Това е старо табло, в което е имало от старите електромери и сега са сложени само нови електромери, които са от новия модел, но те нито са направени, нито таблото е подменено, нито нищо. В предварителния ни разговор казахте, че трябва все пак да следим какво се случва с таблото, докато се подменят и се подновяват. Естествено, значи виждате, че това табло е дървено и евентуално недоглеждане, неподменяне на необходимите проводници може да се получи запалване, което няма да е приятно за никой. Господин Асенов, хората много се притесняват и даже това е една от основните им тревоги в края на месеца, когато им дойде сметката за ток. Имат опасения, че някой им краде от тока или че се начислява такъв. Как може да проверим дали действително има начисляване на ток или кражба? Когато има такова съмнение от страна на собственика, редно е първо да подаде жалба към енергото и оттам да проверят в лаборатория електромера. В случай, че съмнението продължава, всеки един гражданин има право да свали електромера и да го занесе за проверка в независима лаборатория. Реално новите електромери практически не могат да бъдат манипулирани, освен ако няма в присъствие човек с специални познания и специален софтуер, което е доста малка вероятност, поради проста причина, че само енергооператора разполага с такива кадри и така техника за контрол на този тип електромери. Точно заради това всъщност ние днес направихме този блог, защото се носят така слухове, има сигнали, че дистанционно могат да бъдат манипулирани електромерите. Има ли такава възможност или това е само легенда? Това е по-скоро легенда. Теоретически има тази възможност, но е по-скоро легенда, защото един електромер, ако е манипулиран, той ще стане манипулиран и във всяка една независима лаборатория ще се разбере това. Много често съм... Това е удар за енергооператора, в случая на нашата територия на Софията ЧЕЗ. Затова не вярвам да си позволят такава волност, с който и да е един електромер на клиент. Все пак електромерите са тяхна собственост. Те носят отговорност. Те носят отговорност. Много често съм засичала съседи, които отварят таблото и записват цифри, които после сравняват с сметките си. Защо се прави това? Има ли нужда да го правим? Няма нужда по принцип, но за собствено успокоение на самите клиенти могат да засичат деня, в който е минал инкасатора, да си засекат електромерите. Техните сметки не биха се различавали с тези на енергото с не повече от 1%. Напоследък... От времето на засичане в конкретния ден, разликата само.
Напоследък стана практика да се говори за сметки за ток с космически суми. Как може да се стигне до една сметка с 3 нули накрая? Мисля, че това е конкретно грешка на отчитането. Просто в едно жилище, към една постоянна консумация, тя винаги е относително константна величина и не би могла да бъде манипулирана или да има разлика в такива драстични размери. Въпроси към двамата. Как да намалим консумацията на ток в домовете си? Първо трябва да се гасат лампите. Второ, трябва да се ограничава бойлерите да работят нощно време. Като лампите могат да се сложат фотоклетки, които да гасат, примерно в коридорите се гасат, в момента в който няма движение, те се гасат. В общата етажна собственост. Части, да. Както е тук тази лампа, тя е с фотоклетка направена. Когато минават само хората, само тогава светка. По този начин пада консумацията с едни 60-70%. В момента в форуми и интернет се рекламират уреди, които намаляват сметките за ток, като се включат в мрежата. Има ли нещо, което да може да свърши тази работа действително? Не. Това са едни от най-големите градски легенди. Такова нещо няма и просто, как да го кажа, няма уред, който да има коефициент на полезно действие по-голямо от единица. В всички големи хипермаркети за технически уреди навсякъде се виждат някакви мега спестяващи електроуреди с хиляди класове. Какъв клас трябва да са електроуредите ни, за да са максимално енергоспестяващи? В принцип трябва да са 2 пъти А, за да са енергоспестяващи, но те не са мега спестяващи. Те просто перат, примерно пералната пере с по-малко вода, значи грее по-малко вода и за оттам идва икономията на ток. А не, че не грее въобще водата. Каквото и да правим, в крайна сметка сметката ни за ток няма да се намали кой знае колко, освен ако не правим драстични мерки да гледаме телевизия на тъмно, например. Не, по-скоро една добре планирано ползване на електроенергията от дадено жилище би довело до съответната икономия. По-скоро, примерно, всички мощни уреди, като бойлер, пералня, както изрази колегата, да се включат в нощна тарифа, тогава когато е най-малко потреблението. Естествено, неудобството, че е през нощта, както се казва, човек не може да готви през нощта, но все пак да има едно разумно потребление на енергията и най-вече използването на възможно повече енергоспестяващи уреди, като лампи, като по-малки печки. Климатиците и компютрите обикновено са уредите, които седят най-много пуснати. Вариант ли да спираме климатика си, когато не сме вкъщи и да го пускаме вечер? Желателно. Просто един уред, ако няма хора в помещението или в жилището, желателно да не работи. Естествено, изключение прави може ли хладилниците и фризерите, които са за продукти. Така, благодаря ви много за тези ценни съвети, които са към нашите зрители. Предполагам, че хората получиха яснота за това как могат да спестят и как не могат да спестят с разгадаването от тези градски митове легенди. Ние се отправяме към улица Бесарабия. Ще научим безопасно ли се използват помещенията към трафопостовете. Това ще се случи в 8:30. Бъдете с нас. Ако в същото време се случва нещо интересно във вашия квартал или имате проблем, който искате да споделите с нас, обадете се на нашия ефирен телефон 02 814 24 74. Ние очакваме вашите сигнали. А сега вижте кои улици в София ще бъдат затворени днес. Добро утро с БНТ2. Днес си говорим освен за космонавтика и за електричество. Антон Стоянов и Асен Асенов ми правят компания тази сутрин, защото те са експерти в кабелите и тока. Намираме се пред един трафопост, който трафопост е пример за едно двойна употреба на тези неустройства, как се наричат, сгради. Всъщност не е само сграда, защото е техническо устройство, уважаеми зрители. Може ли в тези технически съоръжения да има места за обществено ползване, както е в този случай? И редно ли е най-вече? Би трябвало да има помещения за обществено ползване, защото това е техническо съоръжение на енергото, което трябва да разпределя енергията между хората. В него има силно токови шини, трансформатори, които не са полезни за човека и би трябвало да се... Там има една табелка, на която пише: внимание, високо напрежение, опасно за живота.
Тази табелка е сложена по някаква причина там. В малките квартали, обикновено по-крайните, има магазинчета за алкохол и цигари обикновено, които са точно в такива трафопостове. Кой разрешава тяхната употреба по този начин? Ами за този въпрос трябва да се обърнете към общините. Нямам си на идея кой ги разрешава. Не би трябвало да се разрешават, но се разрешават. Често в столицата виждаме отворени трафопостове с липсващи врати. До какви аварии може да доведе това? Ами аварии едва ли да доведе до аварии, но може да пострадат хора, може деца да влезат вътре, вътре има силно голямо напрежение, може да убие дете, може да влезе куче, котка, да даде на късо, да изключи напрежението на цял квартал. Господин Асенов, може ли такова съоръжение да доведе до някаква авария така с по-големи вреди да нанесе, например да избухне или по някакъв начин да се запали? Да, възможно е, когато е оставен без да има някакъв контрол, да бъдат затворени вратите. Както каза и господин Стоянов, ако влезне дори само животно и се окаже близо до високоволтовите шини, може да предизвика спиране на тока, късо съединение, което да доведе съответно до запалване или самото съоръжение да излезе извън строя, което може да доведе и до по-дълго време остане без ток на консуматорите. В пунктовете за изкупуване на метали в София вече е забранено да се приемат врати от трафопостове, както и шахти улични. Дали това се спазва обаче е под въпрос, защото в крайна сметка ние ги виждаме дали са тези врати. В момента сме, както вече ви казах, в сухата река и тук проблем висящите кабели рядко има. В центъра на София обаче, например в един квартал като Лозенец, може да видим висящи кабели навсякъде, направо една мрежа от кабели. Може ли да доведе, например, оплитане на кабели до някаква авария? До авария едва ли. Тези кабели са нисковолтови, така че едва ли да доведе до някаква авария, но не е приятно. Не е приятна гледката. Има ли някакви критерии за опъването на тези кабели? На каква височина, например, трябва да бъдат поставени? Значи има критерии за опъване на тези кабели. По принцип те трябва да са опънати по стълбове или монтирани с специални скоби или пък вкарани под земята в специални тунели. Но това не се изпълнява от кабелните оператори, които обслужват тези мрежи. По-лесно е да си ги опънат по фасадите на сградите, между дърветата и така нататък, което никаква приятна гледка. Това по принцип са телефони, интернет и така нататък. В някои така квартали в София даже мога да кажа махали, сме виждали катерене буквално на малки деца по стълбове, като този, който е отзад, например. С каква цел се качват на тези стълбове? Даже сме виждали висящи обувки по кабелите. Това опасно ли е? Обувките са много опасни, защото при едно намокряне може да се прехвърли, значи специално за тези кабели, които са високоволтовите, при едно намокряне на връзките на тези обувки може да прехвърли искра, да даде на късо, да се скъсат кабели, което ще доведе първо спиране на тока, второ авария, трето падналия проводник на земята може да удари някой да го убие. И един последен въпрос. Виждали сме пак в тези махали как се хвърлят жици към основните кабели с цел да се краде ток. Може ли да бъде опасно това? Естествено, че може да бъде опасно. Винаги може да прехвърли искра и да даде на късо и да убие човек. Кражбата става с така наречените куки. Но в по-голямата част на София вече са подменени тези кабели с изолирани, така че вече това не се получава. Тук специално в този квартал, преди години имаше такъв проблем, просто се плащаха луди пари на хора, които що горе са запознати с тази работа, да закачат куки, за да могат хората да се отопляват от махалата, без да плащат ток. Благодаря ви много за тези ценни съвети. Въобще извода от тази наша среща е, че с тока шега не бива. Градусите в момента са 6, така че изключете климатиците и отворете широко прозорците. Времето вече е типично пролетно, да се надяваме да се задържи такова. А ние се отправяме към един ключов булевард, който обикновено е натоварен към този час. Вече почти 9 без 20. Бъдете с нас, за да видите какво ще се случи в следващото ни пряко включване минути преди 9.